пчелари! Днеска пак реших да направя един клип и за пчеларките. И понеже много хора ме питат, абе викат, бат Севдат, покажи как предаваш ти майки на собствения си пчелин. Аз, понеже момчета работя с моето прахче вълшебното и не се занимавам да предавам майки с такиви, което да слагам на клетка и тъй нататък. И днеска съм решил, тук съм направил една отводка отгоре. И тук, ама дали отводка, дали осортално семейство, дали е такова семейство, което е търтовка, дали майката ще вземете и ще продадете наново, същия принцип, абсолютно същия принцип ще ви покажа как да си направите смяна на майката, нали, на майките, на вас и да си направите отводките по този начин, което 100 на 100 е гарантирано. Иначе с клетките, което малко не е гарантирано, и затова ви показвам лично моята практика. Не показвам нещо излишно, показвам моята практика. Аз го работя почти от 15 години и заради това ще ви покажа един кошер на една отводка, едно върху друго съм направил, защото да мога да ви покажа как да си направите, да предавате майки, защото аз разделих кошера на две ония ден и исках да ви покажа и на вас, че кошера също има и маточници. Ето нас сега ние ще почнем да правим нещата. Ето така ще ви покажа, момчета, да можете да ме разберете. Ето тук така. Ето тук съм направил една отводка. Да. Ето, аз малко ще го опуша. Лекичко. И даже ще ви покажа тук. Гледайте, това е от 4-5 дена, което съм направил. Даже има и маточници. Но аз не унищожавам маточници. Няма смисъл. Ето тук така. Ето маточниците. Виждате ли, момчета? Виждате ли? Ето така. Аз сега поставям това. Нали? Вънка има и пчела също. Аз сега ще ви покажа как да си направите кошера да предадете майка. Майка имам в мене тук на клетка. Къде е клетката? Майката мога да го покажа. Ей така, даже е белязана. Ей тук. Не знам дали ще може да го видите. Ето, майката е тук, заплодена, което аз работя с тези клетки. Вземете си такива клетки, когато сложите маточника на така и го тикате тази пластина и слагате тук също, къде тук има дупчица, което по една капка мед. Като се издупи майката, да има какво да се храни. Сега, значи, ето аз ще ви показвам как ще предам майката. Ей тук сега, вземам това, затварям го тук. Да, само да видим пушалката дали работи. Нашата пушалка добре. Сега, ето аз вземам от моето прахче една така супена лъжичка равна и го слагам ей тук, вътре. Ето така. Затварям го и почвам да опушвам. Ето момчета. Аз го опушвам тази пчела. Трябва така да се опуши, че от всякъде да излезе пушък от самия кошер. Всичкото ще вкарате вътре.
на, аз го накарах всичкото вътре. Ей сега, дига ми капака, гледа ми, нашите пчели са замразени. Виждате ли, момчета? Тук, ето на, погледни вътре, покажи, момче, лекичко се мърдай. Виждаш, всичко пада като съчми. И заради той, вие само че ще вземете, само ви косва на вас едно ветрило да си направите, по този начин, да може да излезе да влезе кислород и да изчезне тази вашия пушек. Ето на готово, но вие няма да бързате. Няма да бързате, защото те ще оживеят от 8-10 минути. И затова, че нека да влезе хубаво, нека да е майката тук премине в джоба ми, за да го предавате тази майка качествено, 100 на 100 да бъде приета майката, за да не отлитне. Момчета, вие ако сега го оставите така, тя ще отлитне. Затова вземате едно праскало, което аз съм го сложил на бирено шише, ама той вътре е чиста вода, чешменна вода, и вземаш лекичко го пръскаш така. Виждаш ли, момчета? Ето на майката през клетката. Ето на майката се накласаха крилата. Тя няма да може да отлитне вече. Това ще му е и слагаме върху рамките. Ей, тук може да покажем. Майката е къде тук? Даже излиза и лава, момчета, покажи. Ето майката излиза, но иска да лети, но ние ще го пръстим още веднъж с вода, което да слезе надолу. Айде да и то кому става. Майката е тук. Ето на. Виждате ли? Тя ще слезе надолу при пчелите. По този начин няма да може да отлети. И затова ето, слезе надолу, няма никакви проблеми. И аз сега като правите отводката, но понеже трябва да има кислород, нали, поне за един ден, или ще слагате тюлено перде да го завиете, или аз с прополисова решетка, ето на, гледайте ли, момчета, което да може пчелите да вкарват кислород, като се събудят. И слагам само това без никаква табла. Таблата ще я сложите утре. Ако вие нямате такова нещо, имат такива мрежа комарници, да се отрежете и да си сложите по колкото отводки си направите, ще си отрежете мрежичка, ще слагате мрежата и слагате ей това. И да ви кажа, нашето в момента предаването на майки почти е завършило и е 100 на 100 гарантирано, че е приета за плодената майка. И за това ви казвам, момчета, показвам лично моя практика, не казвам така да работите, но по този начин е съвсем гарантирано, работя го от много години, този занаят, това предаване на майката. Може да направите и при вечер, като съберат пчелите. Нали? Можете да направите и на обяд. Сега в момента е обяд, сега е датата сме даже 15 число юли месец и там имаме време за правене на отводки. Аз направих отводка една върху друга, да може да ви покажа и после ще го изместя да му събера пчелата, работещата в самия слънчогрет. И заради това момчетата ми казват, абе какво стана с тебе, ти правеше клипови, сега малко прекъсна и ние очакваме клипови, пък клиповете ги няма и аз зато и реших да се направя поне един клип по този начин, да не ме забравите, момчета, и да ви кажа довиждане и успех в самото пчеларство.